Уважаеми приятели и гости, добре дошли на нашето събитие на Департамента по чужди езици и на една страхотна изложба, която организираха Сдружение Група 9 на наша покана. Изложбата се казва Eco Industrial 5.0 на английски, защото български не ми стига. Добре дошли на всички, наистина радвам се, че се събрахме тук. Откриваме изложбата и следва нашето коледно тържество на департамента. На което ви каним от сърце и душа. То се намира на втория етаж. Част от колегите, които надничат отгоре, вече започнаха да се веселят без нас. Така че тук като открием, качвате се нагоре, по-топло и е вкусно. Първо духовното, после стомаха. Тук са и представители на ръководството, за което искрено ви благодаря, защото без тяхното съдействие това събитие нямаше да се случи. Благодаря от сърце. Доцент Елица Гиева, заместник ректор по научно-изследователска дейност, и доцент Росен Радонов, заместник ректор по електронно управление И координация. И координация. Ще дам думата на доцент Гиева за няколко приветствени думи. Здравейте, радвам се, че всички сме тук. Много е хубаво да има такива събития като откриване на изложби, не само техническата част. И за нас е удоволствие, че сме поканени. Забавлявайте се. Всичко. Изложбата е открита, можете да се снимате. Тук са и авторите, нещо много важно всеки път. Тук са авторите, можете да ги видите, да задавате въпроси, да снимате с тях и с творбите. Тук са Цвети, Деси, Митио, Ицо, Георги Диляков, Алекс и Вали. И още двама, те са много, Боян Александров и Илия Боязов. Те са професионалисти в областта на пластиката от дърво и дървозрезбата и с тях работим за популяризирането и сред обществото и ценителите на изкуството. Изключително съм им благодарен, момчета, благодаря за